Здравейте, с новините по света и у нас. Тежка верижна катастрофа с 10 автомобила на автомагистрала Струма заради гъста мъгла в района на Сандански. Происшествието е станало в района на разклона за Петрич. В платното за Благоевград и Сандански са се ударили 10 коли и има много пострадали хора. Пътуват линейки от Благоевград. Наш екип също пътува към мястото на инцидента. Очаквайте подробности в обедната емисия, следете и на нашия сайт. Остава частичното бедствено положение в наводнените села в Бургаско след обилните валежи. Село Димчево остава трета седмица под вода заради скъсаната дига на река Факийска, чието ниво отново се вдигна. Каква е обстановката сега, ще разберем от Давид Сукнаров. Здравей! Здравейте, В20-та. Село Димчево е под вода, а след валежите миният ден на река Факийска. И както може да видите, постройките, които са тук в близост, са залети почти до покрива, засегнати и много метри. А хората са евакуирани при свои близки и приятели. Подобрява се обаче обстановката в село Кости край Царево, където също е обявено бедствено положение. Хората се надяват скоро и да получат помощи. Вижте още. Бяха малко по-малки, нали, с по-ниско ниво, но сега тук за 20 дена, виждате докъде бяха водите, тук се вижда. Освен компенсациите, които получават през социалното подпомагане, след като направят опис на имуществото си, което е пострадало при наводнението, ще бъдат направени списъци, представени в общината на кмета на общината на Царево, след което ще бъдат разгледани на общински съвет и там решението ще бъде взето от тях. И така видяхме от Давид Сукнаров каква е обстановката в Бургаско. А язовир Ивайловград прелива през преливниците от вчера. Заради повишеното ниво на водите е спряна помпена станция Вълче поле, която подава вода към селата Вълче поле и Дъбовец. За сега населените места не са без вода, тъй като черпят от резерв. Заради авария на сухо стана свиленградското село Сладун. И към новините от Русия, където по време на протести срещу ефективната присъда на Алексей Навални са арестувани над 1400 души. Хиляди излязоха по улиците на Москва, Санкт-Петербург и други градове, за да се обявят за незабавното освобождаване на опозиционера. Вчера Московски съд осъди Навални на 2 години и 8 месеца затвор по обвинение в нарушаване на мярка по негова условна присъда. Въпреки че центърът на Москва беше отцепен от полицията, привърженици на най-яростния критик на Кремъл все пак се събраха на демонстрации. Кадри от протестите показват брутално полицейско насилие срещу демонстрантите. Само в Москва задържаните са над 1050, около 250 са арестуваните в Санкт-Петербург. Европейският съюз, Съединените щати и Великобритания призоваха за незабавното освобождаване на Алексей Навални. Говорителят на Руското външно министерство заяви, че това е вътрешен въпрос за Русия и международната общност не трябва да се намесва в него. А българският премиер Бойко Борисов определи осъждането на Навални като неприемливо. В профила си във Фейсбук министър-председателя написа, че той трябва да бъде освободен максимално бързо. И още съдебните процеси не трябва да бъдат политизирани. Недопустимо е и продължаващото насилие срещу мирно протестиращи руски граждани, пише Борисов. Продължаваме с новината, с която започнахме емисията за тежката катастрофа с 10 автомобила, която стана на магистрала Струма в района на Сандански. Повече от репортера ни на място Владислава Миланова. Здравей! Здравейте! Катастрофа между 10 автомобила верижна стана в района на Ново Делчево между Петрич и Сандански. Катастрофата е станала преди около половин час. Няма данни за тежко пострадали, като три жени са превозени до болниците в Петрич и Сандански.
В автомобилите, участвали в катастрофата, са 7 леки автомобила и 3 микробуса. Екипът ни пътува натам. Очаквайте повече информация в следващите ни емисии. Да, още в обедната емисия. Благодаря на Владислава Миланова. С това се разделяме. Още информация ще откриете на нашия сайт bnt.news.bg. Останете с програмата на Българската национална телевизия. Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. Слънчево и по-топло от обичайното ще се задържи и в близките дни в по-голямата част от страната, с изключение на районите с по-трайни мъгли, където температурите ще остават съществено по-ниски. И днес максималните температури ще бъдат в много широки граници. От 2-3 градуса в Дунавската равнина, където видимостта на много места ще остане намалена почти през целия ден, до 15-16 градуса в югозападната половина от страната, където ще има най-много слънчеви часове. Слънчево и необичайно топло ще бъде и в планините, но опасността от лавини извън обработените ски писти в курортите остава много висока. Такава е прогнозата за времето. Успешен ден!